Така, здравейте хора, това вече е, не знам кой е анбоксинг, но този анбоксинг ще е много, защото има работи за рисуване, дрехи и така. Първото, което хвана е нещо шарени и ми изглежда като някакви шарени късагащи. Все пак лятото е след 2 месеца, даже може да се каже, че един. И да, познах това с шарени късигащи, но са готини. Може би ще направя втора част, как ми изглеждат всички работи. Ще ги съчета с някоя блуза. Да. Сега пробваме къде ще оставим дрехите. Айде така. Дънки или пък това е рокля. Чакайте малко, че не мога да разбера това какво е. Това е якенце, такова дънкено и отзад с пеперутка. Пеперутки. Май дрехите ще ги оставя на земята. Да. Нещо голямо, розово и с бели елементи. Интересно. Късигащи розови. Там има също бяло потниче. И жилетчица. Такава. Няма да обличам сега, защото няма да ми стои добре. Така. Това какво е? Черно лилаво. Чакайте да го наглася само. Цял ли е? Корнище ли е само? Как? Чакайте, че ми е много объркано. Значи това трябва да е тъй. Другото тъй. Третото тъй. Не знам. Просто черно лилав, един бански и такъв с цветя. Поличка! Сега... Не с такова, като късигащи отдолу. Чакайте, първо дрехите да ви покажа и после работите за рисуване. И накрая един мистери бокс. Тук има някакви дънки. Дънки! Не знам за какво са ми дънки след един месец лято. Но това са чорапи. Нещо синьо. Мисля, че ще е някакво топче. И блузка. Бански! Не, блузка. Обърках. Заплат. Добре. Искам сега да го отворя този мистери бокс. Всяко някакво даръче от Шин ще бъда много щастлива. Но ако не, пак ще съм щастлива. Чакайте, какво е това? Това чудо има зарядно. Нещо друго има ли? Опътване.
И какво е отпътването? Easy оператор. Това е като някаква дъска, на която можеш да си пуснеш нещо или ако не се бъркаме така. Но ако се бъркам е да рисуваш. Или не знам. Просто не мога да разбера всяко това точно. Ето как изглежда, има копче за пускане, но ще направя отделна част за това, защото ми е много странничко. Трябва да се зарежда. Така че ще го оставим тук. Кутията не ми трябва. И сега неща за рисуване. Нищо не ви разбирам на китайския или японския. Сега малко е прегърната тази книжка, защото така е по-добра прегърната. Но вътре има разни странички за осветяване, но са готини. Дори ако ме следвате в Instagram и TikTok, там ще рисувам някои странички от тази книжка и нали за вас в YouTube също ще рисувам. Сега, тук има много шаблончета или как да ги нарека за рисуване. Сега ще ви покажа едно или няколко. Хоп. Ето, има феичка, има звездно небе, има... Това не мога да разбера какво е. Това също не знам. Някаква феичка. Още такива шаблончета. И... това е ли? Тук има дръвче. Дръвче. Дръвче и сърце. Дръвче. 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 Още има са по шаблончета. Откъде се отваряш? Откъде? Ето откъде. Само трябва да те захвана. Тук мисля, че ще има някакви балерини. Тя е само една балерина. Тук много е красива. Хоп. Някакви дръвчета, може би пак с лястовички или някакви птички. Да, дръвче с лястовичка, да кажем. И такава пепоруда с цветя. Много готин принт. Това е един от най-любимите принтове вече. И тук всичките. Има нещо паднало тук. Но нищо. Това е вълшебно. Много е красиво. Може би... Това е момиче. Момиче с крила и половината крила с цветя. Последвайте ме, ако искате... Още едно нещо. Със сърчица. Голямо сърце с сърца.
Ето. Едно единствено такова. Това може да се използва като някаква рамка. И така, примерно. Защото е много мънинко. Абе, не знам. Интересно е. Може би, ако, нали, разлужа как става това, ще снимам втора част и за това, което беше в мистериозната кутийка, наистина ще снимам втора част, наистина. Просто много искам да разбера какво е това. Сега страх ме да натисна този бутон, ама айде, нищо не става. Защо? Обясни ми защо. Ще снимам втора част за това и така. Чао!